Продължава всяка сутрин, уважаеми зрители. Още малко информация за времето ще ви дадем по-конкретно за това, което ще бъде в София днес и то по квартали. От която и част на София да сте, може да разчитате на нас, че ще ви бъдем от полза. За центърът е между 11 и 21 градуса. За Драгалевци между 9 и 18, там винаги е малко по-студено. За Дружба между 10 и 20 градуса. Люлин 9 и 19. За Младост между 9 и 20 градуса днес. За Надежда между 10 и 19. Припомняме ви отново, взимайте си връхни дрехи, като излизате, лятото свърши. Лятото свърши и се предполага, че идват задръстванията. Дали ще имаме още една седмица свободно и спокойно управление на автомобилите си по столичните улици или напротив, започнаха задръстванията. Сега да видим от нашата въздушна камера, която вече е на Цариградско шосе, също един от ключовите булеварди. Виждате в момента, има движение, но е повече от спокойно. Все още нямаме данни за задръствания в столицата, но продължаваме да ви държим в течение и да вдигаме нашия дрон над най-ключовите улици в столицата, за да следим какво е положението с трафика. Знаете, все още има ремонти, дали пък те няма да бъдат причина за тапи. Всичко това следим всеки ден заради вас. Сега казвам добро утро на моите гости. Господин Благой Рагин, който е председател на Българска хотелиер и ресторантьорска асоциация. Господин Румен Драганов, който е до мен и е директор на Института за анализи и оценки в туризма, и господин Василев, предприемач. Скъпи гости, как стигнахте до нашето студио? Имахте ли проблеми с трафика? Вие да ни издадете някоя улица, където задръстването е по-сериозно? Не. Нямаше проблеми. София все още е спокойна. Много приятно закаране София в сутринта. Най-големото задръстване за сега си остава между Младост 4 и Карулката, така да се каже. Да. Направи се Южната дъга, за което покорно благодариме, но това е половината работа. Сега трябва да се намерят всички резерви, остават 4-5 км, километрични опашки, излизането от Южната дъга един час. Да. Така че имаме си проблеми, но свършат ли проблемите, свършва живота. Но пък си ги решаваме. Точно така. Малко по-късно нашият репортер Бисера Илиева наживо ще ни представи повече информация за ремонтите в столицата, които предстоят и дали случайно не са планирани тези 4-5 км, за които вие говорите. Поводът обаче да ви поканим е доста по-различен. Много важен. Цяло лято говорихме за това. По няколко пъти всъщност сме си говорили с всеки от вас за това, което се случва в туристическия сезон. Сега, ако дръпнем чертата към края на лятото, каква е равносметката, която можем да си направим? Господин Рагин, да започнем с вас. Аз като вечен оптимист първо ще кажа добрите новини. Има ли? Има. И аз да ги чуем добрите. Ами добрите новини са това, че ако имаме спад в летния туризъм, две нови дестинации се налагат като положително, имам предвид културния туризъм и спа туризма. И такива градове като София, Велико Търново и Пловдив се настаниха много здраво на тази тема, да. И имат по 6-7% ръст за първи път. Явно, че това е пътя. Това за лятото ли е? За лятото, за да, лято. До сега. И тези дестинации като Велинград, Сандански, Хисара, Поморие, Кюстендил, където развиват спа туризма, да. Също беше много силен. Така че имаме си проблеми по морето, но имам пък и нещо положително. Но аз мисля, че моя колега, професора, може да каже нещо повече по статистиката, защото все пък аз наблюдавам повърхностно нещата. Румен има данни, по които можем да коментираме, ако нямате нищо против. Да коментираме данните наистина. Какво казват цифрите тази? Ами числата говорят, че до 7 месец, до юли месец края, общо взето около 5 милиона и 100 хиляди чуждестранни посетители са посетили страната, което в абсолютни числа е с около 100 хиляди по-малко в сравнение с миналата година и като проценти е 2,08% по-малко. Аз също посетили, така ще ви... 2% е общо сравнително доста малък процент в сравнение с тревогите от началото на годината 80%, 40%, 20%, 2%. Преди доста силен август, който го видяхме и силно начало на септември, предполагам, че ние ще приключим дори с един лек ръст
края на годината, тъй като се очаква и общо добър зимен сезон. Тоест тези изводи за срив на туристическия сезон, не се състояха. За апокалипсис на туризма у нас? Не се състояха, но приходите са с 9% по-малко до момента, което в абсолютни числа, ако гледаме големите милиарди, нали, това ще бъде намаляване на приходите с около 600 60 милиона лева, да. Или ако говорим за тези 3 милиарда и кусор, които отчита Българска народна банка като приходи от туризма, въпреки че това не е толкова реално число. Но ако погледнем само хотелската част, нали, тогава разликата ще бъде около 90 милиона лева. По-малко ще вземат хотелиерите тази година, което не са малко пари. И от тази гледна точка може да кажем, че няма доволни от летния сезон, тъй като масово действително хората получиха по-малко пари. Впечатлението е, че самите туристи харчат по-малко, доста по-пестеливо. Няма ги и тези туристи, които преди години хвърляха така пари с като фризбита, тогава, когато се купуваха по един-два апартамента. Или може би при нас не идват тези туристи вече? Промени се самата философия на пазара от друга страна пък виждаме една много силна година за българския пазар. Това, което каза господин Раген, е вярно. Имате предвид, че около 200 фестивала се състояха това лято в страната. Спомнете си само Рожен, Копришица, Жеравна, в Търново оперния фестивал, Бургас, Роби Уилиамс. Това значи ли, че малко се подказахме от морските дестинации и започнахме да акцентираме на исторически културен туризъм у нас? Точно това означава. Означава, че ние видяхме какво огромно богатство имаме не само в традициите, обичаите, фолклора, но какво богатство имаме и по отношение на развиване на съвременните изкуства, защото съвременните фестивали, джаз, фестивалите и фестивалите на съвременното изкуство, както София диша и ред други, водят до повече туристи и това означава, че има един голям резерв, който може да използват. Това е много хубаво. Въпросът е обаче защо морските ни курорти така се занемериха, безсилни ли сме да се намесим там? Господин Василев, вие къде бяхте на почивка това лято? Аз от 30 години не ходя на нашето Черноморие. Защо? Защото мисля, че има така по-интересни места, защото от доста години ми се струва, че на нашето Черноморие страда от същия тоя на така спад, който е в нивото на обслужване, който отблъсква много хора. Да. И мисля, че и целият туризъм в някаква степен е попаднал под властта на мутрите. Те доминират в много сектори от туризма, особено в морския туризъм. И кой човек ще отиде на място да почива, ако знае, че под път и над път ще му предлагат или наркотици, или ще им е страшно шумно, много хора или пиянства. Предпочитат такива места, ако трябва Има и такива, аз не съм такъв турист и затова не ходя. Или ще му се случват други неприятни неща, човек отива на почивка, за да си почине, не да се сблъсква с да има неприятни инциденти. И после, като види човек, че дюните, красотата на българското Черноморие безобразно се унищожава и застроява по най-дивашки начин, естествено да си каже, че след като в едно общество, в една държава това нещо е позволено, след като то се толерира, там нивото на обслужване, на това, което ще получа, трябва да е доста ниско, да не кажа, примитивно. Господин Рагин, споделяте ли това мнение за услугите по българското Черноморие? Да, имаме си, проблеми, но те не са случайно дошли тия проблеми. Просто, те от години вече да, прехода не успяхме да направим така, че да направим един от най-сполучливите приватизации, но имаме курорти, които добре стоят на пазара. Не може да всичко да кажем, че е лошо. Например, Албена, Костадин и Елена, аз мисля, че там нещата са под контрол. Нямаме оплакване. Сега, в Слънчев бряг... Имаше и много проблеми. Аз
Естествено, случили са се хубави неща, но на мен ми се ще да поговорим повече за нещата, които не са наред, с идеята, че може би по този начин ще стигнем и до някакво решение. Мяс ми се да дадем думата на, пак на Румечето, а той е човека, който точно в този преход беше вътре от едната страна на барикадата. Аз бях от другата страна. Да. Бях инициатор за създаване на първите частни хотели, на малките хотели. Докато Румен беше вътре в държавния апарат, той пред неговите очи става тая трансмисия. Цени и той горе и услуги, може да каже от неговия ъгъл как. Аз от моя ъгъл горе-долу знам, но все пак човек отвътре да каже как той вижда нещата и защо е така. Цени и услуги, съотношение, силната конкуренция от страна на Гърция и Турция точно до нас. Да, вижте, значи ние действително имаме едно стихийно развитие на туризма в последните години. Тук аз не знам кое е вътре, кое е вънка, тъй като от една страна ние имаме тази неактивност на обществото, нали, което преди малко ни споменахме тази поговорка «Аз мълча, ти мълчиш, те крадат». И практически се получи така, че цялото Черноморско крайбрежие на много места беше обхванато от такива гангстерски групи, бандитски образования, които и до ден днешен вилнеят в него. Ще ви кажа, само миналата седмица в Слънчев бряг, 5 срещу 6 през нощта, в 2:10 часа, грандиозна заря по случай закриването на на сезона в една плажна дискотека. Представете си какво неуважение към целия туристически бизнес, към туристическия курорт, какво неуважение към властта. Значи, това означава, че в Несебър нито има кмет, който може да реагира, нито има областен управител в Бургас, нито има полиция, която да чуе, че в 2 часа и 10 минути през нощта има грандиозна заря, която се чува в целия район, във Влас, в Несебър, в Слънчев бряг, в Поморие. Това означава, че това са хора, които никога не са плащали данъци, те не желаят да плащат там. Няма кой да отиде, след като не могат да им кажат, нали, при едно такова грандиозно нарушение на уважение към бизнеса. Те да събудат децата на германците, децата на англичаните, децата на българите, децата на руснаците. И ние да казваме, че в Слънчев бряг може да се развива туризъм. Значи, това гигантско неуважение, което се вижда почти всяка вечер, тъй като зарята в Слънчев бряг е обикновено, нормално е към 11:30 вечерта, но тук в 2 часа... Кой ще спре тези хора да се вихрят? Кой ще упражни контрол върху концесионерите, които си гангстери позволяват? Значи в момента единствените, които управляват Черноморието, това са гангстерски групи, бандитски образования и други групировки. Така че ако гангстерите се разберат помежду си, може да няма заря в 2 часа през нощта. Но ако те не се разберат, всеки ще прави каквото това иска, значи, и туристи няма да има. Че сме вдигнали държавата ръце абдикирала от морето. Вижте, държавата абдикирала. Значи държавата не може да си събере парите нито от плажната ивица, нито от хотелите. Ние отчитаме, националната статистика отчита 20 милиона нощувки, при положение, че 89-та година ни отчитахме 46 милиона нощувки. Да. Тоест ние при реални 75 милиона нощувки в страната тази година отчитаме една трета от тях, което означава, че никой не плаща. И ние искаме обществото да развива туризма, да правим реклама на какво? Значи, ние тръгнахме от идеята за срив на морския туризъм и едва ли не за край, за финал на хубавите неща, които се случват. Значи, вижте, има хубави неща, но няма как да направиш пречиствателни станции при положение, че ти се водят 3000 души, а пък идват да спят 30 000. Няма как да направиш път при положение, че ти се водят 70 000 души, а пък идват 600 хиляди. Подготвили сме една жива връзка, която вече репортерът ни е в готовност, защото има проблеми и с инфраструктурата. Те също са ви известни и на вас. Сега отново ремонти по магистралите. След като приключи активния летен сезон, уважаеми зрители, отпускарите по пътищата намаляват, строителните дейности по Тракия се възстановяват. В началото на септември започна и ремонт по другата основна магистрала Хемус между Варна и Шумен. Сега на живо включваме Бисер Илиева, която е в агенция Пътна инфраструктура. Тя ще разговаря на живо с директора на дирекция поддръжка на пътната инфраструктура, инженер Георги Златев. Дали с Бисера имаме връзка? Добро утро! Здравей, Бисера! Добро утро, Милена. Добро утро и на зрителите на сутрешния блок на Канал 3. Наживо от Агенция Пътна инфраструктура. Тук с инженер Георги Златев ще говорим за това къде и кои магистрали са затворени и най-вече къде ще има проблем при трафика на хора, които пътуват. Добро утро. Добро утро на вас и на зрителите на Канал 3. Възстановихме ремонтните работи по автомагистрала Тракия
като към момента са затворени за ремонт участъците, съоръжението, първото съоръжение при 9-ти километър. Там ремонтирахме дясното платно, по което сега ще се провежда движението двупосочно, а затворено за ремонт е лявото платно. Следващия участък, който е затворен за ремонт, това е моста при 63-ти километър. Там ремонтирахме лявото платно и движението ще минава по лявото платно. Дясното платно е затворено за ремонт. Следващия участък е съоръжението при 67-ми километър, където, знаете, изграждаме нова връхна конструкция на моста. Там завършва етапа за усилването на стълбът, който беше в най-лошо състояние. Очакваме да наберат якост бетоните, след което ще бъдат монтирани и носещите гради и ще продължи процеса на ремонт. Следващия участък, който е затворен за ремонт, това е участъкът от 74-ти до 80-ти километър, в който попада и съоръжението на 77-ми километър. Там е ремонтирано лявото платно, в което ще се извършва движението двупосочно, а дясното ще бъде затворено за ремонт. Доколкото ви разбрах, движението се извършва в съседната лента, която вече е ремонтирана. Точно така. Има две възможности за водачите да преминат през тези участъци. Едната възможност е, както и вие казахте, двупосочно в вече ремонтираните участъци, а другия вариант е да ползват обходните маршрути, които са от Пазарджик до Ихтиман, респективно от Ихтиман до Пазарджик и под Балканския път, който е в добро състояние и може да поеме трафика. Защо точно сега есента започна ремонта на тези магистрали, тези части от магистралите? Наистина това е един дълго отлаган и очакван от всички потребители, ползватели на този участък ремонт. Метеорологичните условия, най-подходящи метеорологични условия са, когато температурата на въздуха е над 5 градуса, нямаме валежи, а това обикновено са периодите от месец май до към месец септември, октомври най-късно. Именно заради това се налага ремонтите да бъдат изпълнявани в този период от време. Знаете, заради интензивния трафик на пътуващите на туристическия сезон бяха прекратени тези ремонтни дейности в месеците юли и август. И сега, както и бяхме предварително обявили, възстановяваме ремонтите, тъй като, пак казвам, това е един дълго очакван ремонт. Казахте дълго очакван. В предварителния разговор ми казахте, че тези участъци не са ремонтирани повече от 10 години. Самите участъци са строени от началото на 70-те и са завършили в средата на 80-те години. Стандартно автомагистралите се преасфалтират по книга и така би трябвало да бъде според изискванията през 10 години. За съжаление, при нас този междуремонтен период е наскочен няколко пъти и сега идва на време, малко и закъсняло, но все пак на време този ремонт, който да възстанови експлоатационните характеристики на тези участъци от магистралите. Още един въпрос, ако позволите, казахте, че ще се ремонтира мостово съоръжение. Стана ясно, например, ако погледнем София, моста на захарна фабрика не беше ремонтиран 40 години и той беше в много тежко състояние. Това мостово съоръжение, което ще се ремонтира, и то ли е било в такова тежко състояние? Няколко съоръженията, които ремонтираме по Тракия, моста, който беше на 67-ми километър, определено беше в едно недобро състояние. Това наложи подмяната на всички надлъжни гради, които бяха над 140 броя и също са заменени с чисто нови, нова пътна плоча се изгражда, нови обезопасителни системи. Така че, да, наистина това са съоръжения, които крайно нуждаещи се от ремонт. Последен въпрос, един практичен съвет за шофьорите. Дали да имат повече търпение, да ползват алтернативните маршрути? Въпрос на личен избор е за всеки един водач на МПС, дали ще предпочете по-низкия клас пътища. И двата пъти между Пазарджик и Ихтиман е първокласния път 1.8 или подбалканския път 1.6 ще предпочитат с, да, разбира се, малко по-ниска скорост от автомагистралите, или пък приблизително със същата скорост ще преминат по магистралните участъци. В крайна сметка участъкът от 74 до 80 км е приблизително около 6 км дълъг, който при едно нормално движение с нормална скорост от около 70-80 км в час се преминава за няколко минути при нормални стечения обстоятелствата, ако няма пътно-транспортни происшествия и така нататък. За съоръженията, които са при 9 км и 63 км,
също така и за 67-ми, за трите съоръжения ще бъдат въвеждени така нареченото реверсивно движение. Тоест в петък ще осигуряваме по две ленти в посока Пловдив и една лента в посока София, а в неделя, когато се завръщат от почивка хората или от пътуване, ще бъдат осигурени по две ленти в посока София, така че да облегчиме максимално трафика. Както се казва, призоваваме шофьорите за търпение. Благодаря ви много за това включване в сутрешния блок. Милена, разбрахме, шофьорите трябва да са търпеливи и да изчакат тези ремонти на участъци, които не са били ремонтирани повече от 10 години. Това е от Агенция Пътна инфраструктура. Сега обратно към теб. Много ти благодаря, Бисера. Ние продължаваме в студиото разговора с нашите гости и хубави новини. Но в същото време в разгара на лятото имаше ремонт на ЖП линията до Бургас, което естествено възпрепятства туристите да стигнат до дестинацията, която искат. Защо продължава да се случват такива нелогични неща? Към кого да си задам въпроса? Не, мисля, че към нито един от нас, защото това е въпрос, който трябва да зададете на хората, които им се плаща да управляват този и другия сектор. Те са отговорни. Те са виновни за забавянията, те са виновни за глупавите решения, ако такива са взети. Така че аз не виждам тези какво мога да ви кажа. Тези групировки, за които говорихме преди да пуснем видеото, няма ли и за тях самите да бъде по-добре да акцентират върху развитието на туризма, върху повишаване нивото на услугите, върху една по... Вие казахте вече, не ми е интересно да ходя на българското Черноморие, върху бизнес, който да привлича интереса на туристите. Ма защо приемате това за даденост, че мутрите управляват този сектор? Взимам думите и, на господин Драганов и започвам да разсъждавам по тях. Аз не мисля, че ние можем да... Ако гледаме бъдещето на туризма, ние трябва да изхождаме от това да се съобразяваме с интересите на гангстерите. Нали? Това е нонсенс. То няма никакъв смисъл, защото знае се до какво води това. Влиянието на същите тия групировки в спорта показва докъде е отишъл българския спорт. Нали? Насякъде, където се настанят подобни хора, подобни групировки, този сектор запада. Може да вземете пресата, спорта, какво ли не. Нали? Насякъде, където има влияние на непрофесионалисти, където нещата се купуват, където управляват случайни хора, добре, нещата се разпадат. За финал, защото влезнахме в времето, решение на тази ситуация, има ли това е положението? Господин Рагин, съвсем накратко как виждате? Аз като вечен оптимист, сам съм малко песимист за първи път. Не знам, много е тежко положението, как ще се излезе от ситуацията. Знам само едно, че никой в света не може да излъже свободния пазар. Това го знам. Да. Всичко ще се намести, но много болезнено, много трудно и голема цена. Така си мисля, аз пък не знам, може да има и друга схема. Благодаря ви, господа, за това гостуване. Висока е цената, която ще платим, уважаеми зрители, за това, което се случва по българското Черноморие. Какви са другите интересни, важни и актуални теми от деня? Сега ще разберем от Аника Димитрова. Ани? На 14 души нарасна броя на пострадалите при запалването на самолет на британските авиолинии на летището в Лас Вегас. Подробностите след малко в новините.